Здравейте, аз съм Петър от DigiSurface. В днешното видео ще ви покажа как се отстранява проблем с дефектна стабилизация или дефектен VC механизъм при обектив Tamron модел 1750 с стабилизация или с VC, както е популярен, за Nikon Bayonet или продукт код B005N. Историята на този обектив е: потребител от България закупува този обектив от eBay, получава го, но след като го закача към своето тяло, DSLR модел Nikon D3200, забелязва, че стабилизацията или не работи, или изкача, чува се един шум, едно трептене вътре в самия обектив, което е индикация за дефектна или неакуратно работеща стабилизация. При изключена стабилизация обектива започва да се държи нормално, но изображенията, които се получават в резултат на този дефект със стабилизацията, са крайно неприемливи като качество. След инспекция в сервиза се установи, че обективът е отварян от, може би в сервиз или от човека, който се опитал да го ремонтира. Ще го видите във видеото по-нататък какви са белезите, по които разбираме, че има опит за това нещо. Но самия факт, че обектив има доста нарушена резолюция или изходимост на лещите, показва, че има проблем. Да, това е. В момента виждате демонтаж на контакт борда, който осъществява контакта между платката на обектива и байонета. Всъщност по-скоро не байонета, ми тялото, на което е закачен. Това са adjustment washers, елементи, с които се прави настройка на обектива към безкрайност. Преди малко една пружинка извадихме също, тя подава информация, предава маса или предава контакта между байонета и платката. Докато развивам малко подробности за този обектив, много популярен, един от най-продаваните обективи в България. Ясно е, че имам доста опит с тях, просто защото много обективи са минали като този модел, без значение дали е Nikon, Canon и Sony. Забравих да кажа, че той се произвежда в три разновидности за три байонета: Nikon, Canon, Sony. Обектив е много добър. Честно казано, аз, въпреки че ги ремонтирам, съм и снимал с такъв обектив, мога да кажа моето скромно мнение, че обектив е много добър. Съотношението на резолюцията или на жаргон остротата на обектива център спрямо краища на изображението буквално са неразличими. В смисъл, винаги при каквото и да е положение, стига да е настроен обектива както трябва, чисто механически, разбира се, разлика в остротата и сходимостта няма никаква. Просто много добре балансиран обектив. Демонтираме в момента централната платка, мейнборда. В момента се вижда как следва демонтаж на фокус мотора, който е направен от обикновен DC мотор плюс комбинация от зъбни колела, разбира се, за да бъде намалено движението и да бъде по-прецизно. Недостатък на този обектив, ако може да се нарече като недостатък за времето си, че доста по-бавничък е самия фокус, но пък за сметка на това доста стабилно работи. Само едно единствено условие всъщност да не мокрите обектива, да не го оставяте на пряка слънчева светлина или в багажника затворен лятото в раницата с другата техника, просто защото каквито да са гумите, без значение дали този модел или други модели на Tamron, а и не само Tamron, Nikon, Canon, просто гумите на зума и на фокуса заминават много бързо. Като под заминават имам точно това предвид. Просто разтягат се и буквално всеки би казал: да, ма той се половин година еди как си. Ами да, просто дори за 3 месеца може да се случи същото. В момента демонтирам зум стопера. Това е основен елемент, на базата на който се осъществява движението или разгъването и изгъването на
зума на този обектив. Това е месингов toolkit, един винт с матрична резба, който се движи по един канал, който се намира от вътрешната страна на зум гривната, която те първо ще видите. Тя се маха. Ето е, това е зум гривната. Лентове кабел на стабилизацията седманичко ще го демонтирам. В смисъл седманичко ще видите и демонтаж на самата стабилизация. Важен момент, както соча, това е фокус бръша. Това гребенче, да го нарека така, играе важна роля при обратната връзка от това къде се намира фокус лещата. Посредством тази гривна се предава на този фокус бръш, фокус гребенче и посредством лентов кабел, който се вижда тук през този процеп, се предава информацията на мейнборда, оттам съответно и на фотоапарата. Друг елемент, който е важен също, преди малко да монтирах, това е лост, ще го наречем така, лостче, което предава движението от фокус слайда, който сега ще го видите, го демонтирам, към самата фокус леща. Просто там също трябва да бъде много прецизно, много е важно как се предава това движение, не трябва да има никакво възпрепятстване там, за да може обектива да работи акуратно и да не забива при определени позиции. Този елемент, който в момента виждате, който да монтирам, с тази пластинка се настройва началната позиция на блендата на този обектив. В този случай това е Nikon. Блендата трябва да бъде настроена, че при начално положение, при 2.8 бленда максимално отворена, трябва да бъде максимално отворена, но при 3.2 вече трябва да се затвори с точно толкова, колкото е настроен. В смисъл, тази настройка си има по каталог с какво отклонение трябва да се направи тази настройка. Съветвам и да маркирате всичко. Ясно, че не може да извършите такъв ремонт в обикновени гаражни условия, но въпреки всичко за тези, които им е интересно и имат желание да разглобят и да видят, просто съветвам, маркирайте всеки едно положение на всеки един елемент, който е важен, защото след това дори да сгубите всичко точно и да не сте объркали нищо и всичко е да на мястото си, тези финни и тънки настройки просто не ги ли направите както трябва, не са ли направени съобразно изискванията, обектива няма да работи. Просто ще имате един обектив, който механически е здрав и всичко му е наред, обаче не работи. Махаме челната леща. Тези втулки заедно с основите им предават движението от основата на обектива към челната леща, към едно G-Lens Barrel. Сега ще видите и демонтаж на други 3 ролера, заедно с винтове, които предават движението от една леща, която се намира вътре в WC механизма, към зум барела, който е комбинацията от тези две части, които виждате в момента. Също важен елемент, много е важно там движението да бъде много леко, да не бъде възпрепятствано, защото има ли някакво затягане, макар и минимално, усилието вече става доста по-голямо, като се предаде по гривните и съответно потребителят като крайен резултат усеща, че обектив е доста стегнат, което разбира се с времето и ползването започва да се охлабва по-маничко, нали, всички елементи не са 100% стомана и пластмаса, както виждате, и те олягат, но това олягане много е важно дали всички са стегнати еднакво, дали няма някъде макар и малка язвичка, да кажа така, и от тази язвичка всъщност тя дава пробойната и оттам нататък тръгват вече усуквания по обектива. Има много да разказвам в тази посока, но в това видео ще се спра конкретно на този обектив. Демонтира се основата, на която се слагат 4G и 3G ленс. При Tamron посредством тези две лещи, не знам дали се повтарям, ще го кажа още веднъж. Ето той е демонтиран вече елемент. На база на настройката на тези две лещи се определя дали обектива ще има много добра резолюция, добра сходимост на лещите и ще бъде
абсолютно еднакъв в сравнението център-краища. Пак съветвам, без нужната апаратура не правете опити дори да развивате грам, да не пипате тези винтове, които са отзад, защото най-малкото развиване и помръдване на тази леща, без значение коя е самият целият механизъм леко да помръдне, край нещата приключват. Просто губите тотално, без да сте пипали нищо, само 3 винта отвивате и завивате и казвате, аз не съм пипал нищо. Да, нищо не сте пипали, но де-факто се губи всичко. Просто обектива става коренно различен. Това не е вече вашият обектив. Нищо фатално, струва пари, разбира се, в нашия сервис, но можем да го направим така, че да е така както трябва да бъде. Та дори имало случаи, в които фабрично произведен, разбира се, във фабриката допускат грешки. Фабрично обектив излязъл от фабриката, би следвало да е калибриран, просто пристига при нас чисто нов, като няма никаква резолюция. Буквално тази настройка явно е пропусната. Разбира се, че е абсолютно възможно и не е нищо страшно и фатално. Може би по тази причина са тръгнали едни слухове, преди време съм се срещал в интернет пространството, че всичко било до бройка. Не е до бройка, мога да ви го гарантирам и да ви го демонстрирам. Каквато и да е бройката на какъвто и да е обектив Tamron, защото в крайна сметка ние сме сервис на Tamron, каквато и да е бройката, тя може да стане такава, каквато трябва да бъде, без значение дали е била добра, лоша или каквото и друго да сте чули, намерили, срещнали, прочели в интернет пространството или без значение да сте го чули от ваш приятел или познат. Вече виждате сглобяване на Zoom Barrel, като го сглобяваме заедно с VC механизма. По обратния ред ролките, които закрепят Zoom Barrel към основата на VC механизма. Те са с определен размер, би трябвало да не може да ги объркате, ако решите да разгубите до там. Винтовете няма как да ги объркате, те са единствените с матрична резба с този размер, така че те са си на мястото. Няма да отговарям на въпроси в кръга на шегата го казвам, разбира се, как така помниш кой винт откъде? Ами помня кой винт откъде, просто защото това не е първи обектив, а може би не знам дали е и стотния, може и да се повече. Не ги броя, просто знам, че всичко се случва по този начин и го правя съвсем механично, знам машинално, знам кое къде трябва да бъде, знам до какъв допуск и как да бъде, така че да не го разглобявам. Имало случаи, в които съм разглобявал многократно такива обективи. В крайна сметка всеки човек се учи. Ще използвам баналната фраза докато е жив, но това си е истина. Винаги има със всеки един ремонт да науча нещо ново, въпреки че съм го правил стотици, може би много повече от стотици пъти, но от всеки един ремонт се научава нещо ново и то особено ако преди да дойде обектива при мен е бил в ръцете на човек, който не знае какво прави. Може да работи с отверка и с пинцета, но само до там. Задължително след поставяне на всеки един елемент, изглобяването му, тествате дали работи функцията зум, фокус и в зависимост от това какви функции други има обектива. Тествате, проверявате задължително дали всичко е наред, дали се движи, защото след като сглобите всичко, ще ви бъде много неприятно да го разглобите наново, ако пропуснете нещо. Имало и при мен такива случаи, пропускал съм доста неща. Нещо важно, в момента идва ред и на челната леща, заедно с едно G-Lens Barrel. Това е основата, на която се монтира. Челната леща, доста голяма, тежка челна леща, всичко трябва да бъде почистено, както споменавам всеки път. Добре, за да не разглобявате наново, не е фатално, тя се разглобява и отпред челната леща. Може, ако сте пропуснали да почистите фокус слайд, фокус лещата или така наречената 2 G-Lens и 1 G-Lens челна леща, не е проблем, разглобява се отпред, може да го почистите оттам, но излишна загуба на време. Двете втулки, които, те са всъщност трите втулки, които предават движението от едно G-Lens Barrel към основата, към Zoom Barrel. Рядко се изнасят тези ролки, но има случаи, в които просто прекалено много работа с този обектив и то не само работа да правите снимки, ми да въртите зум механизма напред-назад, да го разгъвате и разгъвате. Те се изнасят, но изнасянето е абсолютно в рамките на допустимото.
Вече ако много се разхлопи, усетите, че при разгънато положение на 50 мм, да речем, имате сериозен луфт, като го разклатите аксиално, значи действително трябва да бъдат подменени, но не е нищо фатално и сложно. Тази манипулация, която виждате, трябва да се извърши в случая, в който коментирам с износване на въпросните ролки. Всичко се стяга, като след това се достяга. Нали? Пробва се отново механизма дали работи. Тук се получи малко заклинване, просто защото не го бях оставил леко не до край, за да мога да го развия лесно. Следва фокус слайда, основата с датчиците PCL, които споменавам така доста често. Ще ви обърна внимание в други видеа каква е точно тяхната функция, за тези, които искат да разберат, разбира се, за другите просто само ще гледат. Този елемент от обектива няма как да го сбъркате също, по един единствен начин се монтира, трябва, разбира се, всичко да бъде акуратно и леко, то ще си влезе на място. След мъничко ще дойде моменти за фокус бръша, фокус гребенчето, ще се опитам да запомня това и да го повтарям вместо тази дума бръш, която за хората, които не знаят английски, не означава нищо. Монтира се пак с 4 винта, както сме го демонтирали. Нищо сложно, трябва да влезе леко и свободно, за да няма проблеми след това, като започнете да ползвате обектива. Дозатягане се прави по същия начин, както казах и преди малко. Всеки един компонент се затяга с винтовете, с които се монтира към обектива и, разбира се дозатяга. Момента с монтажа на този лост, ще го нарека така, този лост, който предава движението от фокус слайда към фокус лещата. Елемент, който също няма кой знае колко специфика при монтажа му, но въпреки всичко трябва да бъде поставен на място, да не бъде крив, защото ако сте сигурни, че никой не го е пипал обектива, само сте вие, много вероятно да си е всичко наред там и да няма нужда да обръщате внимание, но ако някой друг го е пипал или го изкривил или нещо друго направил, определено проблемите няма да имат край. При фокус гребенчето нищо кой знае какво специфично, като цяло не трябва да бъде криво преди да го сложите на мястото му. Сега по обратния ред слагаме лентовите кабели. Тук една част от видеото не я изрязах.
шайбичка, която би трябвало да се намира някъде в обектива, но съдейки по това, че не се вижда къде, не виждам причина да е там, но няма значение, махнахме я. Отново по обратен ред 4 винта, които са с винтова ръзба, не са с матрична ръзба, доста здрави. Пак са 4, различна дебелина, няма начин да ги объркате. Отново давам обяснение за това как се запомня кой винт откъде. Просто няма как да ги объркате. Те са с една дебелина и една ширина на главата. Тези, които се монтират на байонета, които стягат байонета към този елемент, също са с различна дебелина и различна ширина на главата. Тази пружинка, която предава информацията, също не я забравяйте. Важно е да се предава масата или да се предаде контакта между байонета и централната платка. Проверяват се микроключовете. Аз лично ги обръщам винаги на долно положение, за да мога да монтирам безпроблемно външната част, с която превключвам автофокуса, ръчния фокус и стабилизацията. Другия допълнителен елемент, който се слага с 3 винта. Тук винтовете са почти с една и съща дебелина. Аз лично ги подбирам или съм ги запомнил с това, че тези, които се монтират на основата на микроключа, те са с малко по-голяма дебелина. В момента го преместих единия, просто за да се види, че тези с по-голямата или по-дългите, те са за микроключа, за превключвателя на автофокус и ВЦ-то, а пък тези по-късичките са за този декоративен елемент. Adjustment washers, това са елементите, с които, както споменах в началото, се калибрира обектива към безкрайност. Уж всеки път ги знам кой къде е, но де-факто пада малко игра с самия обектив, с самия елемент, с който е за настройка. Все пак на мястото е всичко, вече стегнате байонета, стегнати са всичките винтове, които са по обектива. Задната маска не се слага, която виждате горе в ляво останала. Тя е причината, за да не я сложа, е, че въпросният конектор, който споменах, през който се калибрира обектива, вижда се тук вдясно, след маличко ще го видите, конектора, с него се прави настройката или калибрирането на VCA механизма към самия обектив, към самата платка. Ами това беше в това видео, благодаря ви още веднъж за отделеното време. Надявам се да ви било интересно, очаквайте нови видеа и ще съм благодарен, ако се абонирате за нашия канал, като получавате информация за нови видеа и нови неща. Благодаря ви, до скоро!